Здравейте хора, аз съм Гората Слабеги Геймър. Сега ще ви покажа втората част от ревюто на мода Extra Golems. Сигурно се питате защо не съм на същото място с тези там всякакви големи. Ами малко взех се поразхождам и открих това. Чон-чон, чададан, племето от тикви. Чон-чон, чададан. Гледайте само, племе от тикви. Никой преди не е виждал такова нещо. Племе от тикви. Не, шегувам се, после ще ги се разходя и намерихте стикви на земята. И така, сега да продължим с ревюто. Значи, бяхме стигнали до сухия лед. Така, сега ще ви покажа голема от Nether тухли. Или от тухли от Тада, да видим. Тап. Опа, така. Ето го. Между другото, той също ме е един от любимите, защото като удря, сега ще демонстрирам, подпалва. Ето. Бам! Ето още малко демонстрация. Ето и тук. Пратите, даже не си му прати, не мога да гълка. Защото са държали любви, понеже ден. И като казахме за деня, почти свърши. Но вече почти започне, всеки месец ще започне. Така, друг, който ще ви покажа, нали аз за този клип ще ви покажа абсолютно всички. Iron Golem няма ви покажа, защото се надявам и предполагам, че почти всеки го знае, нали, Iron Golem. Сега ще покажа морски голем. Или с други думи от морски фенер. Ето го. Значи, ако искате фенерче под водичката, взимате си го с една каишка и напред, възоре. Така, сега малко ще дъпна от тук, защото ми лаги. Не знам, що като пал на голем от морски фенер и лаги доста. Не доста, сега не, по принцип ми лаги. Така. Сега от пясъчен камък. Големите от пясъчен камък не са много силни. По принцип. Но ето ще ви покажа сега как се бити и за спаяк. Само спаяк ще показвам аз. И сега голема имаше предимство, че спаяка падна от много високо. Менето обзето някъде е толкова, пък ако са наравните, много по-бавно става. Така, сега ще ви покажа от червен пясъчен камък. Сега това беше от червен, това беше от нормален пясъчен, сега ще ви покажа от червен пясъчен камък. Той малко прилича на оранжева вълна. Отгоре прилича на камък, но ето го! Също толкова слаб, там този път пак има предимство, защото това е падна от много високо. Но обзето е също, значи пясъчния и червенопясъчния са на еднаква сила. Така, сега ще ви покажа от втвърдена глина. За който не знае, значи втвърдената глина е това, е тук. Поне на 1.8.9, защото мода е на 1.8.9. Ето тук долу, от строителни блокчета, ей тук долу. Защото аз до скоро не знаех въобще, че има втвърдена глина. И виках, че може би не знаете. Значи, вижте, на мен прилича на камък, че е също такъв с нейния чоклек. Слабичък! Направо, моите направя една вазичка, ако те обичаш. Защото нали е глина. Така, сега ще ви покажа мъшън блок. Значи не мога да ви го покажа, защото той трябва да намеря гъбен остров. Не знам как да намеря, затова няма да ви го покажа. Ако вие намерите от мъшън блок, можете да си направите. Нали това си мода, може да си направите. Сега, от лок, мен много ми харесва. Дървения също, той ми е също един от любимите. Значи, аз го наричам Пинокио. Ето, правите си тап. Ето, и ето го Пинокио. Обаче, на първо гледане изглежда съвсем обикновен Пинокио, но ако натиснете с 10 бутон, сменя си видовете дърво. И това ме кефи в него. Ето. Яко! Супер! Невероятно! Как става? И обзето мен това ме кефи в него. Така, сега ще ви покажа от динамит. Само да видя. Да, тук беше динамита. Разбира се, динамитения може да се запалва. Даже ще покажем. Не става така бял, както и другия динамит, както... Монстъри! Ела ти якия късмет! Извинете, пак заебах. Ега ти якия късмет! Сега тук като спалиме той TNT, ще ги кюнем. Що не става, бе?
Защо не ми се получи, бата? Уверявам ви, че може, аз съм правил. Ето го, да, ето. Айде, какво правиш, бе? Ходи да килваш. Давай, браво. И както гледам, явно монстрите не го бият. Ядъмни! Ето така, само се чува звука, не става бял, и както и тинетито. Ади бе! Тони да ми бе! Ще направя друг, който да гръбне, за да се кажа. Бе, съжалявам за това, ще се отдръпна и ако пак не стане, съжалявам. Принцип наистина гърмят. Виждал съм го, но нещо цяло ми бъга. Той не е от първ път да ми бъга. Ето така отдето гърми. Май трябва да му сложи на главата. Сега ще постоя само още един да видим. Принцип, ако го направите... Опа, чакай. Ако му направи в тялото... Значи май не трябва да се бие всъщност, да. Може и това да е причината, че не ставаш. Така, сега ще ви покажа от въглища. Ако искате да си печете нещо, направете въглища. Не, шегувам се, той не може да се използва за такова, не за печене. Ето така. И хоп! Ето ви го въглишния. Той даже него не мога да запалим. Можем бе! Гъсни или не дей. То май даже не му... не взимам хелт. Успех, батко. Ето сега даже бам! Бива долу горе въглишния да пак гати. Той огън го разби. Да знаете, не е защото прям всяка килни някой и умира, просто дед го подпалих. Извинявай. Сега... лазурит. Красив е, поне мен. Даш красив, ама бива. Не, да. Ето го. Даже наистина обаче е много як. Е такъв някакъв като спортист, ето и тук са му... В смисъл, където ми е мишката, тук са му Опа! Изнай, батко! Тук са му спортните ленти. Тук е лента с глава. И той е спринтьор! Да, той е спринтьор. Гати акт. Наистина лазуритния си го бива. Сега ще ви покажа с блоков, такъв слузен, дет може би, нали знаете, ако, надявам се да знаете, при сега кажем, ето така, от блока от слузта може да отскачате. А сега ще проверим теорията дали от голема от слуз можем да подскачаме. Опа. И не, дами и господа, от него не можем да подскачаме. Ядай пак. Бил него. Вместо да отскачаме от него, много силно удара. Дами и господа, този от блока от слузта държи кожа за най-голямо хвърляне на паяци, на дестинация. Ето това е. Направо само Чемпион Лига. Бахти чемпионите. Така, сега малко остава. Не пак си знам, че гледам, просто нов съм в мода, иначе трябва да научквам. Така, глинен. Глинен виждал съм, в смисъл, правил съм и в други модове и така нататък. Глинените са много слаби. Както знаете, той е ясно чаян. Голема ще е по-силен, но ето гледайте сега. Той го бие с поглед. Ето вижте, той го бие с поглед. Уде го един път и го бие после с поглед. Да. Той въде мислената атака. Ела тя, щупих куба. И веднага ден. Така, рафтове с книги. Това е един наистина много интересен. В смисъл, аз съм ги правил, но съм забравил. Къде са рафтовете с книги, ви? Трябват ми. Минута забавяне. Ето ги авторите с книги. Значи голям от авторска с книги, лично на мен много ми харесва. Ако искам нещо да си чета, имам подвижна библиотека.
Но е готин. Ето. Ето го! Не! Къде отиде ви? То с невидим ли стана, хора? Я дайте пак. В принцип един ми се е случвало. Сега ще кажа, че то се лъжи, защото не уж игра, пак един ми се е случвало. Не, сега то с не става невидим. Той е станал. Ето библиотекарки, как си? Добре ли сме? Ако го забавя, това ще кажа. Ето, защото... Ади бе! Защото той да води. Сори, бака. Имам друга библиотекарка. Така, сега... Сюнгер! Това е... Аз го наричам Спонжбоб! Значи, ето, даже тук има супер вода. Ще ви покажа. Значи, Спонжи... Мен ме кефи, че му направи водовъртеж. Ето, Сюнги. Файт! Спонжбоб vs. Паяка. Спонжбоб изглежда явно пасивно. Не, ето! Файт! Спонжбоб, файт! Спонжбоб, файт! Ето, гледайте. Водата се разбива пред него. Никоя вода не може да го спре. Така, като гледам до... Паяката има предимство, защото пада във вода. Така, ще ги оставя да си приказват, така да се опознаят. Както видяхте, и Спонжбоб е слаб. Диня. Ако ви се яде диня, винаги може да си хапнете от вашите човечи. Ето я динята. Не прилича много на истинска диня, но долу-горе, колкото... Както и да е. Това сега не ми интересува да я прилича или не прилича. Та-ла-ла! Крафтвай се, батко. Ето. Динен, бебчо. Ето. Къпни едно паче за закуска. Давай, бе. Гати този кило с поглед. Ще си помислите много читата. Обаче всъщност той не го килва с поглед, просто аз го сложих в пръста. Ето, свободен си. И динения е слаб, сега ще има тиквен, уверявам ви. Не, всъщност няма тиквен, но има вълнен. Вълнения е много ме кеф, защото има яка. Много е готин. Направо една голяма пичара. Ето го вълнения. Между другото, ето най-сега вълньо, бобързо, ето. Такова готино яки е. Там яка не знам. Но ако искате да направите, примерно сега да кажем с оранжева вълна, няма да ви излезе оранжев голем и нещо такова, ми ще остане пак бял. Ето. Двамата близнаци от различни вълни. От една тиква различни вълни. Те са братя. Така. Сега, сламата. Дичи слагате постоянно законете си слама, напъйте един голем, той бавно ще има да ядат много. Ето. Тън, то с направо. Гати, с такива есни, сякаш като усмирителна риза. Че той се биде. Така. Сега, понеже надали ще ви се гледа скучна битка на нубове, ще ги оставя да се общуват. И така, лив блок. Така, сега. За тези като мен, които не знаят какво е лив блок, успех. Но наистина, лив блок, нямам си на идея. Защо го давате на английски, братя? Всъщност ще го напишем тук, и ако го има лив блок. Ако така се пишеше. Да. Както вижда, и това го няма, както се виждаде, и това го няма от креатива. Така че сори. Това беше мод шоукейса на този, на мода Extra Golems. Надявам се да ви е харесал. Харесайте, абонирайте се. В коментарите можете да напишете предложения за следващия мод, в който да участвам и да играя. Надявам се да ви е харесало. Довиждане и ще се видим в следващия клип. До скоро!